Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Видеото за групите в Шампионска лига леко се забави, но първо исках да изчакам и жребия за Лига Европа и Лигата на конференциите, за да видя с кой отбор ще се падне Лудогорец. После пък исках да изчакам трансфера на Кирил Десподов, който днес стана факт и той вече е футболист на ПАОК, след като подписа договор за 4 години, а трансферната сума е 4,5 милиона евро. Много сериозен интерес към него имаше от Олимпиакос, но в крайна сметка той се озова в ПАОК. Дали това е точното място за него или не, може да напишете долу в коментарите. И след като вече стана ясно, че Лудогорец ще бъде без капитана си в предстоящите матчи от Лигата на конференциите, ето и тяхната група. Те се паднаха с Фенербахче, Спартак Търнава и Нордселан. На пръв поглед Фенербахче е абсолютният фаворит и смятам, че отборът ще си спечели тази група и със сигурност ще продължи напред. Много хора се зарадваха, че Лудогорец се падна в тази група и са сигурни, че орлите ще прелетят напред заедно с Фенербахче. Но дали не подценяваме прекалено много Спартак Търнава и най-вече Нордселан или Нордчеланд, както може би е по-правилно да се нарича този отбор, но ние ще си му казваме Нордселанд. Отбор, който размаза Партизан. Партизан, който може да приемем хипотетично, че е долу-горе на един хаос с Лудогорец. Така че в никакъв случай тази група на мен не ми се струва лесна, още повече след като Лудогорец остава без Кирил Десподов. Да, орлите успяха да победят Аякс в Нидерландия в реванша между двата отбора, но нека да не забравяме как завърши първия матч и дали това пък по някакъв начин не е накарало Аякс да намали оборотите в реванша, след като води с 3 гола. Успех на Лудогорец в този турнир и успех на Ивайло Петев, чиято цел е да постигне 100 победи в Европа, както добре помним. Толкова за групата на Лудогорец в Лигата на конференциите. Ще мина набързо и през Лига Европа, защото там също има доста интересни сблъсъци. Акцентирам и върху група Б, където са Аякс, Марсилия, Брайтън и АЕК. Може би тя се отличава като най-интересна, като най-непредвидима, като група, която веднага хваща окото. И за тези, които могат да си позволят да пътуват до Гърция, защото Гърция е къде, ще могат да видят наживо Аякс, ако не са го направили в Разград, звездите на Марсилия, както и отборът на Брайтън, който прави много добро впечатление този сезон, а и миналия, да не забравяме какво направиха чайки. Група А също може да влезе в тази графа, да не пропускам и група Е, нали, защото там е Ливърпул и не бива да показвам за пореден път, че мразя Ливърпул, без значение, че аз не мразя Ливърпул. Тези групи със сигурност ще бъдат под сериозно наблюдение за неутралните фенове. И сега се насочваме към групите в Шампионска лига. Там също се получиха доста интересни групи, има и такива, които на пръв поглед изглеждат ясни. Започвам с група А, която влиза в графата на пръв поглед ясни. Защо? Там са Байер Мюнхен, Манчестър Юнайтед, Копенхаген и Галатасарай. Байер Мюнхен и Манчестър Юнайтед са големите фаворити тук и дори да попитате някой, който не гледа футбол, ще ви каже: лесна работа, бе, тези два отбора продължават напред. Дали наистина ще успеят да продължат напред? Байер Мюнхен спечели изключително мъчно титлата през миналия сезон. Този сезон започна що-годе добре. 3 мача, 3 победи, Хари Кейн стартира вече с головете в Бундеслигата. Така че за сега всичко е цветя и рози за този отбор. Какво се случва обаче в Манчестър Юнайтед? Защитата са изпо контузията, се наложи срещу Арсенал да играят Джони Еванс и Хари Магуайер. Футболисти, които имаха сериозен принос за победата на отбора на Артета. Като добавим и това, че отборът има крещяща нужда от добър централен нападател, такъв какъвто Хойлунд поне към този момент на мен не ми изглежда да е. Не знам дали прогнозите за безпроблемно излизане от тази група ще се окажат вярни. Но като имам предвид историята на този отбор и все пак присъствието на Рашфорд, който вече започва да навлиза в някаква що-годе прилична форма, смятам, че Манчестър Юнайтед също ще успее да излезе от тази група. За третото място си мисля, че Галатасарай ще успее да се пребори, а последен в тази група ще бъде отборът на Копенхаген. Друго интересно в тази група е, че Хари Кейн ще се изправи срещу отбора, в който се очакваше да премине дълго време. Дали Хари Кейн ще успее да накаже Манчестър Юнайтед в Шампионска лига? Аз смятам, че ще успее. Група Б е една от равностойните групи тази година. Там са Севиля, Арсенал, ПСВ и Ланс. Отборът, който съм убеден, че ще излезе от тази група със сигурност, е Арсенал. Те продължават напред. Битката за второто място обаче ще бъде безкрайно интересна. Когато в уравнението имаш Севиля, няма как да ги зачеркнеш, макар че техният турнир е друг. И за да отидат в него трябва да завършат трети. Нещо, което също не трябва да го изключваме преди липсата на постоянство в този отбор. Ланс и ПСВ са ми
големите мистерии тук. Да, Ланс направи много добър сезон във Франция миналата година, но това в Шампионска лига обикновено не значи нищо. Виждали сме отбори, които във Франция мачкат и следващия сезон не правят кой знае какво в този турнир. Не съм убеден, че отборът на Ланс ще успее да продължи напред. Отборът на ПСВ може да влезе в битката за едно от първите две места. Арсенал на първо място и на второ място ще завърши или Севиля, или ПСВ. Айде ще кажа Севиля. Минаваме към група С, която ми се струва ясна. Там са отборите на Наполи, Реал Мадрид, Спортинг Брага и Унион Берлин. Реал Мадрид ще успее да си спечели тази група, а Наполи няма да има проблем и ще завърши на второ място, така че от тази група Реал Мадрид напред, Наполи напред, а между Спортинг Брага и Унион Берлин аз бих заложил на Унион Берлин, че ще завърши на трето място, така че слагам си ги немците там, а на последното място Брага, които никога не са ми били симпатични, така че ги пращам последни. В група Д нещата също на пръв поглед изглеждат ясни. Бенфика, Интер, Залцбург и Реал Сосиедад. Интер, че ще излезе, ще излезе. Колкото и да не ми се иска, ще излезе. И най-вероятно ще си спечели групата. Бенфика също смятам, че ще продължи напред, освен ако направят някаква чутовна глупост, но с Анхел Ди Мария в отбора смятам, че няма място за глупости. За третото място аз лично бих заложил на Реал Сосиедад, макар че в отбора вече не е Давид Силва, аз смятам, че испанците могат да преборят Залцбург. Затова Реал Сосиедад на трето място, на последно място биковете. Силите в група Е ми изглеждат доста изравнени. До голяма степен тази група напомня за група от Лига Европа, но това си е група от Шампионска лига. Там са Фенорд, Атлетико Мадрид, Лацио и Селтик. Победител ще бъде Атлетико Мадрид и няма да има проблеми изобщо да продължи напред. Битката за второто място обаче ще бъде изключително жестока между Фенорд и Лацио. Селтик, колкото и да ме кефят, не смятам, че могат да влязат в нея. Или италианци, или нидерландци. И понеже си ме знаете, че аз симпатизирам на италианския футбол, ще дам предимство на Лацио. Атлетико Мадрид и Лацио напред, Фенорд трети, на последно място Селтик. И стигаме до групата на смъртта. Най-завързаната, най-заплетената, най-интересната, най-интригуващата група в Шампионска лига този сезон. ПСЖ, Борусия Дортмунд, Милан, Нюкасъл. Два отбора ще изгорят. Големият въпрос е, кои ще са тези два отбора, които ще гръмнат. Предвид бюджета и амбициите, ПСЖ би трябвало да излезе от тази група. Борусия Дортмунд също е отбор, който ако не излезе, ще настане голяма драма в Германия. Милан миналата година успя да излезе от своята група, даже не просто успя да излезе, ами игра и полуфинал. А Нюкасъл направи страхотен минал сезон в Англия. Да, тази година не стартира по най-добрия начин, но въпреки това отборът се завършва в Шампионска лига и едва ли отпадането още в груповата фаза стои на дневен ред. От сега да се прогнозира излизане на два отбора си абсолютно тото, но аз не се плаша от това да играя тото, но се изкушавам да кажа, че ПСЖ няма да излезе от тази група. Не знам, просто много ме изкушава, но предвид това, че Килиан Мбапе беше върнат в първият отбор и вече започна да вкарва доста, няма как да изключа ПСЖ от уравнението, така че един отбор, който ще продължи напред, ще бъде ПСЖ. Вторият отбор обаче, искаме се да потърси изненада и да каже Нюкасъл. От друга страна обаче Милан изглежда много сериозен кандидат за излизане от тази група. Дортмунд ме съмняват най-много. Айде ще потърси изненада. Нюкасъл напред заедно с ПСЖ, трети Милан и на последно място Борусия Дортмунд. Така ги нареждам аз и изобщо не знам дали ще се получи по този начин. Стигаме до група G, която ми се струва най-ясна. Там са Манчестър Сити и Лайпциг. За пореден път Манчестър Сити ще играе с Лайпциг. По-миналата година бяха в една група, миналата година се срещнаха в елиминациите, там Манчестър Сити разпиля Лайпциг. Нищо чудно сега пак да видим някакви не много лицеприятни неща, но да речем, че ще бъде в рамките на нормалното, все пак и групова фаза. Червена звезда и Young Boys. Без никакво съмнение Манчестър Сити ще спечели тази група и ще продължи напред и Лайпциг няма да допусне изненада. Демек да бъде изместен от Young Boys или пък Червена звезда. Може би Young Boys ще завърша трети, макар че ми се иска съседите да са трети, но Young Boys трети, Червена звезда на последното четвърто място. А ако имате възможност, отивайте към Сърбия, когато дойде момента за матч с Манчестър Сити да видите тия големи звезди. В последната група са Барселона, Порто, Шахтьор Донецк и Антверп. Най-сетне приятна група за Барселона и този път няма как отбора да отпадне още в груповата фаза. Първи път стоночка за вода, втори път стоночка за вода, този път Байер Мюнхен е далеч. Барселона ще излезе от своята група в Шампионска лига. Тук няма да има изненади и второто място ще бъде за Порто, така че португалците също в комплект с Барселона ще продължат напред. Третото място ще го дам на Антверп, а на последното ще завърши Шахтьор Донецк. Да ме прощават украинците, обаче това е моето мнение. Това са 8-те групи и моите предположения
как ще изглежда класирането в тях. А какво ще бъде класирането в груповата фаза на Шампионска лига според вас, може да напишете долу в коментарите. И за да бъде още по-интересно, един от всички, които напишат долу в коментарите своите предположения за крайно класиране в груповата фаза, ще участва в томбола за ето тази книга на този феноменален футболист. Това е автобиографията на Лука Модрич, човек, който е печелил Шампионска лига цели 5 пъти с отбора на Реал Мадрид. Условията да участвате в томбулата са две. Едното е да напишете в коментар вашите предположения за класиране в 8-те групи в Шампионска лига. Второто е, разбира се, да сте абонирани за канала. Така че ако все още не сте се абонирали, направете го. Ще се радвам да влезете в отбора тук в YouTube. Гоним 38 000 и се надявам до края на месец септември да ги направим. Давайте вашите предположения долу в коментарите. Ако видеото ви харесало, дайте и по един палец нагоре. Влезте в отборите в Facebook и в Instagram. Между другото, в Instagram все още върви една много яка игра за бутонки. Така че ако искате да се включите в нея, вижте как в Instagram. Последвайте ми и в TikTok, където също растем доста бързо. Аз съм Боби, ще се видим съвсем скоро.